Здравейте! Аз съм Роси Русева и в днешния уикенд гостувам на жената Каучук. Вилико Жухарова, приятелката. Няма начин да не сте чували за нея. Ако случайно сте пропуснали, мисля, че днешното предаване ще ви направи щастливи. Толкова интересни неща би могла да разкаже и да покаже. Но, здравей, Вили, благодаря ти, че ме приема в собствения си дом. Тук сме на гости при теб. За мен е удоволствие. Определено и с кучето. Беше страхотно. Оплашихте ми котката и тя се скри под юргана. Добре, голяма, черна, красива котка имаш. Черни се казва. А, черни? Да. Нали казва, че черна котка носи нещастие, при теб може би само късмет и любов? Ами, това стана просто като ми умряха предишните и аз реших, че повече животни няма да взимам. Обаче, точно когато бях с патерицата на инвалидната количка, и чувам едно мялкане и се слизам надолу, слушам откъде идва, то от мазето. И понеже хората знаят, че аз обичам животните, но това не означава, че ще гледам на целия квартал животните. И го беха подхвърлили, то беше едно мининко такова. И аз се появявам с патериците, аз не мога да слеза надолу по стълбите, а то се изкачи и се хвърли върху мене. Викаме, няма как, взимам го. Значи тя отскоро при теб? Да, разбира се, тя е една година, то почти колкото едната ми е операцията, откакто съм направила. А за това ти благодаря, че днес ме прие, защото ще ме запознаеш с твои ученички. Чакаме Камелия Тодорова, Кеми, приятелката, да дойде и тя на гости. Но колко време мина от твоите операции? Ами от първата операция на 8 май... Смениха ти ставите, нали? Смениха ми тазобедрените стави. Левия крак вече правя точно една година. На 8 май бях оперирана. А на десния крак все още имам... тя е на 10 месец фактически. И не само се движиш, работиш... Нямам думи. Виж сега, понеже много хора може би или са забравили, или не си спомнят, как си възстанових приятелството с теб? Оставям годините, в които съм ти се възхищавала от сцената, но беше около 60-тият ти рожден ден. Да, точно така. Да. И преди 60. Да, на едно тогава участие. Тогава бях подготовка. Ма говорим за месеци, като каже преди, да не мислите, че 10 години преди. Видяхме се двете и направихме един много кратък номер. Аз с саксофона, ти с невероятен костюм, изигра пластичен етюд. Почти не можех да ти свиря, защото вътре в мен душата ми казваше ау! Е, не, аз не бях в такава форма, Роси, тогава. Не, аз бях просто в подготвителен период и... Възстановяваше си програма. Възстановявах Каучука. Аз обаче си имам личен архив. Каучка не се възстановява така простичко и бързо. Ще ви покажа съвсем кратък отказ от нашето общо изпълнение, да се насладите и да повярвате, че когато човек има сила, талант и дух, възрастта просто няма значение. Thank you.
Вили, преди да ми разкажеш как си се възстановила след тези операции, все пак мъничко да върнем назад. Колко години беше на сцената? Имаш ли представа горе-долу? Не горе-долу, аз знам точно. Извинявай, ама. Ами до 60 години, даже 62-3 бях доста активна и участвах и в телевизионни предавания с Калчука. И на частно парти, програма можеш, имаше си ами, номер? Да, имах, да. И то последното ми беше в едно много такова скъпо место. И то беше точно такова частно парти на тези, които тренират боулинг, ако не се лъжа. Близко е до Елин Плин някъде, не мога да се спомня. Спомням се, че дойдоха да ме вземат и ме закараха до там. Това е едно от последните. Да, това е последното ми участие на живо с мен. А навсякъде по света, но където си била и тук, нали си най-популярна с този номер, с кутията в... Ох, значи всички казват, че тая кутия. Това кутията не е номер, бе, Роси. А как се казва? Добре, дай, ние сме хора, които не сме вътре в кухнята и на значи терминологията. Кутията е номер, човек, тя се прави по размери. И аз не знам, въобще това не го смятам за номер. Сега точно това исках да кажа. Кажи. За този номер, защото там ми поискаха кутията и аз да стоя 20 минути в нея. Сега, като пристигам там и ме слагат... самата картина беше приказна. Преди да се стигне една огромна шатра, бяла, и в дъното е сцената, имаше отзад гримьорни. И са поставили две момичета от театъра, които бяха облечени в едни дълги рокли. И върху роклите им бяха поставени нещо като масичка. Ах, че интересно! Масичките, като welcome drink, бутилка и чашки. Да. Тоест, гостите влизат, има една пътека, то беше вечерта, вече в 8 часа. Запалени са факли, двама души пак от театъра с бели ръкавици, които се отразяват на светлината. Беше приказно. Да. И тези момичета обаче стояха така, те не мърдаха. Аз им се чуда, това беше много страшно, аз не бих могла. Статуи, да. Така. И аз трябваше да стоя вътре в кутията 20 минути. Не е проблем това да стоя 20 момент, минути. Момент, момент. Какъв размер беше кутията? Е 49 на 44. Голям... Да. Да. Да, да. 49 на 40... Е, 49 е малко по-голямо, но и няма как начин. Дишаш? Така, момент. И влизат хората, взимат си питиетата, поглеждат там нещо стои, не мърда в кутията и ме подминават. А виждали се, че така си ми че е човек? Аз съм с змийски костюм обаче там. И по едно време аз казах, сега ще правя аз друга хореография. Това не е интересно. Хората поглеждат, те си мислят, че то не е човек, не е нищо, просто си подминават. Викам, така ли? Вратата се отваря, аз мърдам. Опа! Всичко спира. От вратата, в момента, в който вече и около мене стана нещо страшно. Аз излизам от кутията бавно, така както трябва да си излеза и започвам част от каучука долу пред кутията. И като ми умръзне, взема, че си влеза в кутията. И хората не тръгваха оттам. Ама ти вече беше навършила 60 години. Да. Аз бях навършила вече 60 години, да. И нормално си изпълняваш номера, даже доколкото в момента те гледам удоволствие и изпитваш. Ами да, то това не е проблем. Аз и сега мога да влеза. Въпросът е, че не мога да излеза заради колената, защото аз освен на коксартроза си имам и гонартроза. И скъсана връзка колямна предна. Имам запис в моя архив от теб. Преди много години някъде си го изпълнявала красиво видео. Нека да го покажем на зрителите, защото то звучи доста въобще. Една кутия такава, в която ти си влизаш и излизаш. Е, това нека е от 50 да години, бе. Това е от 50 годишнината. Не помня. Това е от 50 годишнината, защото реално погледнато тогава имам клипове. Имам и още два клипа, които са така далечната 86-та година, които ми го изпратиха много скоро и аз така много се изкефих. Интересна истина. Еми, ето и вие сега ще станете свидетели, зрители на невероятното изпълнение. То си и природна дарба на Вили Кожухарова. Вили Калчук. Thank you.
Вили, знам, че започваш да се дразниш вече, но и аз съм като всички обикновени статистически граждани. За мен е невероятно това, което правиш. По принцип, а след две такива операции на тазобедрените стави, граничи извън възможностите на нормалните хора. Сега преди малко ми показваше шпагати, разтягаш се. Това не е ли опасно? Ето, година е минала две операции. От или едната? Обратното. От едната 10 месеца, да, другата е една година. Не, то аз не правя нищо опасно, защото го правя много внимателно и много умерено. Много е трудно. Значи, по принцип, долу съседката от моя бог си прави операция. Аз съм ходила да й правя физиотерапия, защото тя не може сама. И аз си помагах. Значи, по принцип, много е важно човек да прави, но не да просто само да си ходи. Защото това, той не може да възстанови мускулатурата. Те се правят определени упражнения, които да възстановят мускулатурата. Сега аз съм много такава дейна в това отношение. Когато аз направих първата операция с левия крак, след 2 месеца аз направих пълен лотус и го изпратих на доктор Венцислав Димов, на който безкрайно много благодаря. За мен той е вълшебник и най-добрият лекар. Ох, щастливка си, че... Не, аз мисля, че и духа има значение, волята. Така, точно така. Това мога да отворя една скоба, тъй като сега трябва да хода по разни изследвания, по повод гонантрозата на колената, изкъсаната връзка и прочее, и прочее. И личната лекарка ме прати на изследване. Оттам ми откриха полиневритна увреда на долните крайници. И се връщам при лекарката. И тя почва да ми обяснява, че от тук нататък много внимателно, защото даже ме прати за шийните. И всъщност имам 3 дископатии. Ляво, дясно на това на гърба и отделно сега тя ми откри на това. И каза, какво ти казва? Каза, по кой? Да права, каза да не правя челна стойка. И аз викам, аз ще я правя. Тя казва, ама 6-7 прешен са ти на конец. Е, голяма работа, като са на конец. Все ще се скъсат някога. Няма значение. Но мисълта ми е тази. Аз не мога да си обясна без движение живот. Мато то е невъзможно. Добре, но в момента ти помагаш много. И на млади да, хора. Да, разбира се. И на хора, които имат нужда. Ти преподаваш. Да. Заедно с Боряна Ангелова ще си говорим за Вили Кожухарова, за пластика, гимнастика и така нататък. Виждате как сме се разположили върху тези движещи се топки, които са част от тук уредите за тренировки. Боряна, ама мога да ти казвам, Борянче, да не сме на госпожа Ангелова. Благодаря ти. Ти си завършил журналист. Да. Не работиш по професия. Не, за момента не работя. И сега какво интервю ще правим с тебе? Аз съм завършила актриса. Вместо ти да ме интервюираш и аз да се правя на интересна. От колко време познаваш Вили Кожухарова? Вили Кожухарова я познавам от 2011-та. Срещата ни беше колко? Много случайна. 5-6 години, да, да. Изключително случайна среща и бих казала, че беше любов от пръв поглед, ако мога така да се израза. И как? Ти каква зодия си? Рак. Същата като нейната. Едва марака, вие сте едно напред, две назад. Разбирате се. Усетихме се, да. Това ми е много любопитно. И с някакъв друг спорт занимавала ли си се по-рано? Да, в миналото тренирах, ходих на плуване, на фитнес, на канго джъмпс. Това са неща, които и до момента продължавам да практикувам. Е сега, защо идваш на часове при нея? Ако да речем млади хора ни гледат, трябва нещо да препоръчаш. Обясни ми, аз лично нямам много време. Какво се постига чрез часовете с Вили? Часовете с Вили дават емоция на първо място. Това не е просто спорт, това е едно изживяване, тъй като в времето, което прекарваме заедно, ние не само спортуваме, не само извайваме тялото, но и си говорим страшно много. И един такъв час те зарежда за месеци напред. И за мен наистина емоцията, която дадено нещо дава, е на първо място. А тези топки, на които сме седнали, които непрекъснато се движат, какво правите на тях? Балансирате? За какво помагат? Я ми разкажи, че срам ме да питам, Вили. Като цяло ние от съвсем скоро тренираме заедно и все още не сме стигнали до по-сложните упражнения с топки. Аз също го усещам. Толкова трудно се балансира, че дори да стоиш
на такава топка повече часове, няма начин да не се, какво беше, стегнати задни части или изваяни. Добре, а ти някога, ако си имаш други приятелки, би ли препоръчала да дойдат, да продължат? Стига ви ли да има време? Да. И за да се убедим, че наистина тази гимнастика, тези движения, пластиката, която проповядва Вили Кожухарова, има ефект, сега ще помоля Боряна Ангелова, не ме интересува дали е готова да покаже нещо, някаква загрявка, да видим в действие. Разбира се. Значи, взимаме си въздух, ръчички горе. Хоп, прав ъгъл, таза стени, корема, горе, дишваш и тук издишва, стегаш всичко. Таз, корем, чудно. Пускаме, почиваме, поемаме дълбоко въздух, издишаме. Отново, ръчичките в прав ъгъл, представя си, че имаш едно моливче отзад-зад плещите, циците напред, поемаш дълбоко въздух, издишаш, таза стягаш, корема прибираш, ръцете стягаш. Отново горе и пак издишаме. Чудесно, отпускаш, поемаш дълбоко въздух, значи той има много упражнения, но понеже тя е една от най-новичките, ще направи най-малко. Навеждаме корпуса надолу, хващаме ръчичките в остър ъгъл, изправи лактите. Чудесно, долу, долу, долу още. Не, не, ръчички долу. И от тук поемаш дълбоко въздух, хоп, издишаш. Чудесно. Още един път, хоп, горе, чудесно. Сега нямам търпение, аз съм почти като професор, който преподавател на изпит очаква студентите си, но искам да си говоря с един завършил юрист, една страхотна дама, която се нарича Йоана. Йоана Стоичкова. И на теб много ти благодаря, че се съгласи така да си поговорим за ползата от тези упражнения, за правото. Сега ти си адвокат, действаш, нали? Да. Какви дела водиш? Йоана, извинявай, много ми е любопитно. Гражданско-правни. Какво ще рече това? Като се съдим с съседи или... Не. Ами, вземания, задължения, длъжници, длъжници, административни дела също така. Ако колата ми попадне в дупка и се повреди, и съди общината, да те търси ли тебе? Да, би могла. Вече си имам хубава връзка. А с упражненията как? С гимнастиката, с Вили Кожухарова, как стигна до тук? Ами преди 7 години, след известен период прекаран във фитнеса, прецених, че имам така някакъв застой, така да се каже, по отношение на фитнеса. Инстинктивно потърсих алтернативна гимнастика чрез мои близки познати. Стигнах до Вили Кожухарова и започнах гимнастика тук в тази зала, с нея да играя преди 7 години, 3 пъти в седмицата. А ти познаваш ли преди това като име Вили Кожухарова? Да, виждала си? Да, виждала съм я, познавах я, интересувах се от това, което прави. Това, което мога да кажа за нейната гимнастика е, че 6 месеца, първите 6 месеца, престоявам я в тази зала, аз съм случила как да дишам. Е, ти сега. 6 месеца ме учеше как да дишам. Тоест, ако в фитнеса правим едно упражнение, една коремна преса, примерно 50 пъти, тя ме учеше как да направя 5 качествено, тоест те да бъдат ефективни. Всъщност, едни елементарни упражнения изобщо не са толкова елементарни. Ако не влагаш мисъл, просто все едно нищо не правиш. А като резултат, какво може да се получи чрез тези тренировки, да речем, 3 пъти седмично? Ами, като резултат, това, може което... Може да отслабнеш малко, примерно. Значи аз, когато дойдох при нея, бях 53 кг. Сега за моя ръст, нали, 1,60 м, това са някакви нормални килограми. Да. Да. Но от нейната гимнастика, аз дори не съм се изпотявала при нея. Аз станах 47 кг без да искам. Просто без да искам. Сериозно? Освен дишането и гимнастиката, разликата между всичко останало за мен, като всякакви други аеробики, по фитнес и по зали, или самия фитнес като такъв, разликата е в разтягането. Ако, примерно, в един фитнес инструктора изисква от теб последните 5 минути ти да разтегнеш или 10, mm-hmm. или някой дори не изисква това нещо, mm-hmm. или тук разтягането е поне половин час.
половин час разтягане и то наистина разтягане. Да взема аз да прескачам. Колко последно трябва? Един-два пъти стигат ли или три? Един-два пъти стига. Ти сега по колко пъти? Ами аз владея вече тази гимнастика и непрекъснато я правя вкъщи. Владея и разтягането. Това е нещо, което тялото го иска. Тя ти дава основата и тя ми дава основата. Разбира се, идвам, играя с нея. Аз претърпях преди 2 месеца операция на крака. Щупих фрактура заедно с предна връзка на коляно и благодаря на тази гимнастика се възстанових изключително бързо за ужас на репозинаторите. Да. И да. Как, не те ли боли сега? Ходиш и можеш и гимнастика да правиш? Да, и правя гимнастика. Даже в събота правих с нея гимнастика. Така, сега показваме Йоана Стоичкова, която е претърпяла операция, скъсана връзка и фрактура на коляно и правиме възстановителна гимнастика. Тя вече почти е добре, защото е много отдавна, само отдавна идва и е една от любимките. И така, сега да започнем упражненията. Лягаме на пода, вдигаме краката в контрашпиц, не в шпиц, а така, малък, и пускаме бавно, издишаме. Отново вдигаме, издишаме. Хайде сега да го направим до прав ъгъл. Вдишваш, шпиц, контра, издишваш бавно и коремчето се стяга. Това е едно от най-елементарните упражнения за скъсана връзка. Разбира се, когато се вдига крака, коляното трябва здраво да се стегне, да се усети как капачката се вдига нагоре. И издишаме. Това. Другото упражнение, което ще направим, обръщаме се на една страна. Така. Правиме на прав ъгъл двете кръчета. Така. Хващаме глезена отгоре, точно така. Главичката е долу, отпусната. Може и възглавничка, може без възглавничка. Поемаш дълбоко въздух. И дърпаш кръчето назад да засегне мускулатурата чак в кръста, но в същото време ние правиме флекс, което означава хубаво да притисна, придърпа крака към себе си. Връщаш обратно, хващаш отново кръчето, прибираш назад, издърпваш стегаш таза и го сещаш до тук. Това е едно от упражненията, но това е пак, искам да повторя, че това е за човек, който има физическа култура. За хора, които нямат физическа култура, ще е доста сложничко и не би трябвало да се прави без кинезитерапевт. Другото вече, което е много сложно, то е така наречената екстензия. Сега ще изтеглиме болния крак, прибираме го към нас, вкарваме го така, вкарваш рамото и чак тогава опъваш коляната. Още. Чудесно! Отново го пускаме, взимаме си въздух, вкарваме рамото, хоп, и изтегляме коляното. Важното е коляното да се стегне и отново капачката да я усетите нагоре. Нека сега да повторя още веднъж Йоана Стоичкова, която направи операция на 21-и, на 1-и февруари. Фрактура и скъсана предна връзка. Между другото, и аз съм с предна скъсана връзка и кой знае кога ще правя операция, но това няма никакво значение. Сега помагаме на хората, пък на мен Господ ще помага. Така, следващото упражнение е по-много е сложно, трябва да се внимава. Първо се прави полушпагат, взимаш си въздух, лекичко изправяш корпуса, започваш да сгъваш кръчето, хващаш го с ръчичката и го натискаш към себе си и издишаш. Ако сега ни гледат хора, които са претърпели, жени, мъже, няма значение, да, подобни няма операции, значение. Какво ще ги посъветваш, защото ти не само си минала през този етап, но и с това се занимаваш. Трябва ли
така някакви движения повече, някаква гимнастика. Задължително не. А ви сега, Роси, то е много относително, защото когато един човек няма физическа култура, както аз се занимавах на първия етаж с жената, това е изключително трудно. Тя първо няма представа как да го направи правилно. Значи тя, ако вдигне, примерно, прави опит за вдигане на крака, ами тя ако не стегне коляното, то не прави да нищо. Да. Значи то по принцип си трябва кинезитерапевт за тази работа. Тя имаше за известен период от време и след това аз ходих да й помагам. След като има такава съседка, защо пък? Да, ходих да й помагам.